Así, vacile, vacile. Telefon, bă, male! Tamo zicam da pusne zapis i... Аз ти казах защо. Това винаги се пуска запис предварително. Да. Баси геймите! Emotional damage! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео на Ome TV, където наш гост ще бъде господин Shadow Fox. Hello! Днешната тема ще ни бъде араби. Това ли ще бъде темата? Да, араби. Е, добре си. В момента сме Лангел и обстановката е доста по-различна. Разкари се тук, никой не го интересуваш. Та поради тази причина се надявам да бъдем доста по-неразпознаваеми, но предстои да видим. Разбира се, ако искате още видеа на Ome TV, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. А сега ви пожелавам приятно гледане. О, скъпи! Чакай! О! Не. Право в целта! Здрасти. Какво става? Я си тако. Сарезно. Не, някакви... Отвичам те! Боже! И тебе ще те хвана. А! А! Шоу Хекс! Кво става? Нищо, брат. Ах! Мерси, че не ни скипна. Чай спра малко музиката. Значи, имам един приятел, сега говоря с него в Дискорд, ще го питам. Кой е твой приятел? Защото той те гледа много. Даня. Окей. Нещо против да те оставя в клипа? О, не. Ще се радвам да... Може ли само да те снимам, моля те? Да, да, давай. Идвай, Фокс, чакай. Не, мене! Айде, чао, чао. Чао. Какво става, брато? Нищо. Що така? Долу да... Фоксе! Shadow Hex! Вие гледате ли Shadow Hex, бе? Защото аз не. Много е голям букук тоя. Нали, бе? Трябва Shadow Hex отзад ли? Как ще отзад, бе? Той е голям букук, бе. Той от нас няма влезе повече. Трябва го покажа. Бегай, Фоксе! Бегай! Което? Чакай, искам снимка да... Аз не е снимка, много ясно, да. Заповядай. А нещо против да ви оставя в клипа? Добре. Моля, посетка. Дай, чао. Чао, чао. Помогайте, дамо. Днес ще играем на една игра. Готина тасировка. Иска ли участваш в една игра? Каква игра? Познай този покемон. Ще ти подскажа български ютубър. Чакво чила има, дикър. Какво? Чакво чила има. Прегърни го. Нали ти е приятел. Прегърни го. Какво ще го пръвиш съм? Той е някакъв гнусен. Той бе... Не, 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 не. Ще хвана въшки. Бей го сега. Не бе, не бе, чакай бе. Махни се от чилата. Аз съм Християн. Приятно. Васил, приятно ми и на мене. Мартин? Васил, Васил! Той е Мартин! Аз съм Мартин! Василе, ти си си, бе! Абе, не може човек да те познае, бе! Абе, ти какво правиш, бе? Е, лигава ми се по-мето. Аз ти, Василе, Василе. Откъде си? От Лом. А, супер. Има ли клипове? Има, има. А, така. Айде, бе. Айде, бе. Чупа, бе, му няню? Какво ще си? Чупа, бе, му няню? Чупа, бе. Това е Shadow Hex.
Не ли това Shadow Hex? Не е Shadow Fox. Ми кажа, че това е Shadow Hex. Това е Shadow Fox, е Shadow Hex, брат. Чупапи! Той ли е, човек? Shadow ли ти ли си, бе, приятел? Не. Това е Shadow, маняк. Не, той ли не. Кой? Кой? Кво са? Много ти гледаме видеята на GTA 5. Супер, а нещо против да ви оставим клипа? Не. Не. Откъде сте? От Варна. А, супер. Лятото ще идвам там. Добре, добре. Айде. Чао. Чакай. Това там, Shadow Fox ли? Чупапи? Знам кои сте вие, 100%. Единият 100% е Shadow Hex, другия е Shadow Fox, нали? Добре, как? Върно! Омагаш! Може една снимка? Може. Абе, ти ще обсуваш преди малко, бе. Омагайте, Дано! Здравей, братле. Виж са, чуваш в една игра за 100 000. Тия двама за трея познаваш кои са. Никва идея. Никва идея. Чакай са, стой, гледай са. Гледам, че играеш някакви игри, работи. Не, нищо не цъкам. Нищо не играеш. Никой. Значи, слушай са, тия са двама известни български ютубъри. Известни, не. Известни, силно казано, ама няма значение. Известни, силно казано. Две, ево. От Дупница са. Аз съм от Дупница. Еди, то не е от Дупница. Ма то е от Дупница. Е, чай сега, сега погледнем в Гуглето. Е, няма право да ползваш Гугъл, брат. Бе, ай, няма. Няма такива. И двамата сме с почти едни и същи имена в Ютуб. И двамата имат сянка в името. Shadow. Shadow. Е, това е сянка, брат, ама. Shadow кой? Аз колко гледам български YouTube, чай сега, секунда. Втория монитор. Shadow. Кой бе? Кой бе? Shadow. Fox. Fox. Честитам! Честито нова година. Нацелвам. Хикс. Ето го. Хикс. Хикс. Хикс, Shadow. Shadow Шпекс? Shadow Шпекс? Не. Shadow Шпекс, нали? Shadow Хикс, май. Дали бе? Не, а. Е, верно познава, брата. Май, жели. Ти беше нацепен и оня в Instagram та гледам много. Е, давай се снимаме, гей са, се снимаме, чай са. А кой е този зад вас? Еми хора, мисля, че стана брутално, надявам се да ви е харесало и да ви е било интересно през цялото време. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се да се абонирате за каналите ни. Линк към канала на Фокса ще оставя долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път. Чао!